До 9 септември БКП е малобройна, около 7000 души. Затова ударните групи се доокомплектоват с гвардейци. Това са пуснатите от затворите 7800 криминални престъпници, които веднага се включват в Отечествения фронт. Един измъчван от огризение гвардеец след години споделя: в началото арестувахме само офицери, министри, бивши управници, търговци, изобщо богати хора. Министър на МВР беше Антон Югов. Партизаните станаха началници, политзатворниците също, а ние, криминалните, станахме обикновени гвардейци. Аз бях пряко подчинен на Лев Главинчев. Гвардейците ходехме на адреси. Арестувахме хора, а имаше случаи да убиваме арестуваните още там. Убиването ставаше с чук или заколване с права лопата. Не зная колко души съм убил, аз или общо